Живот и стил, това са двете думи, които а, ще бъдат водещи в следващите минути. В денят започва преди броени дни. Академията за мода организира вечер в памет на гениалния италиански дизайнер а, Джани Версаче а, във връзка с 20-та годишнина от неговата трагична смърт. Специалното събитие, посветено на Великия творец, се състоя по инициатива на професор Любомир Стойков, който представи дизайнера с една мултимедийна презентация и впечатляваща лекция. Професор Стойков сега е мой гост. Да се опитаме да пресъздадем ситуацията от това събитие, макар и не в целия му блясък, макар и без красиви жени около нас. Добро утро! Добро утро! Защо Версаче? С каквото и продължава да привлича вниманието към себе си дори 20 години след смъртта си. Версаче остави много дълбока дире, бразда в световната мода, в световния моден дизайн, дори бих казал и в световната култура, като един истински моден революционер, реформатор, новатор. Мога да говоря дълго за него, но съвсем накратко основните негови приноси са състоят в това, че той възвърна интереса към пишния стил, към богатството на цветовете, към древногръцките и древноримски форми, скулптури, картини, произведения на изкуството. Той черпеше вдъхновение от такива големи художници, велики художници, като Васили Кандински, Вазарели, Анди Уорхол, цяла една серия има вдъхновена от поп-арта. Не без основание, той е сочен и за родоначалник на стила необарок в модата. Тоест, ако трябва съвсем накратко да кажем, коя е главната заслуга на Джани Версаче, е, че той образно казано, дръпна скучния човек за ревера на неговия овехтял костюм и му каза, вгледай се в реалния живот, в истинската ем, среда, която ни заобикаля. Той даде съблазън на жените, той даде много живописност, картинност на своите произведения. С тази вечер, за която вие споменахте, Академията за Мода искаше да отдаде почет на този велика дизайнер и много точно там прозвучаха думите на един от официалните гости, госпожа Луиджина Педи, която е директор на Италианския културен институт в България, която изтъкна ролята и значението на Джани Версаче, като наистина една личност, която не принадлежи тясно на италианската мода. Тя принадлежи на целия на свят. Госпожа Педи специално акцентува и на факта колко е добре, че в едно такова събитие са поканени студенти по мода. Всеки да даде своя прочит, своята интерпретация на това събитие. Аз се радвам, че мои студенти от Националната художествена академия направиха това нещо но не само те. Например, бнт едно също участваше, представена чрез главния стилис и на АСА, която представи свое произведение вечерта. Тук трябва да кажа, че много интересни послания отправиха и други дизайнери, като Христо Чучев, Марина Кискинова, Вяра Георгиева, Ставри Калинов, известен на нас скулптор, пък интерпретира със своята уникална технология вакуумирано в стъкло портрети на Джани Версаче. Смисъла на подобни събития е да се погледне на модата не елементарно от потребителска и комерциална страна, а модата като изкуство, като естетическа стойност, да вникнем в това естетическо наследство на а, великия Джани Версачи и като цяло а, цялата тази визуална култура да бъде осмислена по един нов начин, защото а, той а, на практика взриви клишетата в модата. Много се говори за разликата между Армани и Джани Версаче. Даже Анна Уинтов с усмивка казваше шефката на ВОК. Джо... Джани Версаче обличаме тресите, а съпругите ги оставя за Джорджо Армани. Така че в цялата тази история наистина би трябвало ние да съзрем така наречене континуитет непрекъснато спреемственост, между поколенията, между великите в модата. Не случайно и Джани Версаче е последовател в известна степен ученик на такива гении преди него в модния дизайн, като Пол Пуаре или пък Мадлен Вилоне и редица още други. Той има вдъхновение от Соня Делоне, де но вие явно трябва от време на време да ме прекъсвате, защото а, професора, и професора като се увлече... Да, и се отключва да, всичко, което има да и кажа. И се отключва. А, Само още нещо да кажа, което което направи много добро впечатление, освен присъствието така на известни хора, личности с отношение към модата, като Мерлин Арно, носител на Златна да. игла на Академията за мода, Мариела Гемишева, също носител на Златна игла. Имаше един много специфичен момент, госпожа Йордана Димитрова, мисис България, която е ценителка на Версаче. И тя съвсем спонтанно показва това, което тя има в своя гардероб от Джани Версачи с много сантимент, топлина и пак ще кажа непринудено, тя сподели това, което представлява за нея философията, естетиката, стила Версаче. Сега, ако излезем от темата Версаче, и се хварам за думата стил, мода, стил и суета, умеят ли публичните личности у нас тук в България да намират границата между тези три понятия? Първо зависи за кои публични личности говорим. Да започнем с политиците, съвсем накратко. Естествено е, че те трябва да бъдат безупречни във своята външност, но също така да внимават да не преиграват с особено луксозните аксесуари дрехи, прекалено скъпи обувки, часовници и така нататък. Но тук ме дърпате Тека за езика да ви попитам за снимката на президента с двете деца. Общественото мнение е много чувствително. За снимката на президента мога да кажа следното. Първо, тази снимка явно не е умишлено разпространена за употреба от медиите. Явно господин президента въобще не е мислил, че тя ще бъде обект на такова внимание, той се е чувствал в домашна обстановка с този наистина много похвален жест да приютят деца, да им се комфорт, среда, подаръци, самочувствие, ако искате. В същото време Големия гаф идва от тук, че една такава снимка, на която той е бос, всъщност си тиражира в публичното пространство, неволно или умишлено, нямам представа как. И от тук вече започват коментари от рода, редно ли е той да бъде бос, ама той се е в къщи, трябва ли пък винаги да бъде в костюм и така нататък. Тоест, според мен този казус, в него няма нищо кой знае какво, но този казус е показателен за това, че особено политиците, публични лично на толкова висок ранг, все пак трябва да обмислят своята публична комуникация, а затова са пиарите, специалистите, съветниците и така нататък. Само едно изречение в тази връзка. Аз лично смятам, че не бива подобни случаи да дават повод за злонамерени, обидни коментари, още повече по отношение на нашия президент, по отношение на държавни глава, въпреки че в социалните мрежи няма, няма такъв пак, контрол. Пак до темата агресия, която обсъждаме през да. целия час. Що се отнася, да, само да кажа, за, за, е за другия тип публични Но. личности, модата е култура, модата е послание, модата е в крайна сметка е душа и емоция. Така че, ако искате да ви разберат, добре, помислете си как ще изглеждат. Благодаря ви, че бяхте гост. Денят започва 9. Девете...